Ето, снимам вече. Тя ги горе ги видя. А на Митко като съдържателя ли искаш да го видиш? Не, аз го гледам на Бойко. Като съдържателя на Митко. Какво? Да го видиш. Що да го гледам? Защото е интересен брат. Някакъв рапър се... Нещо се кара и... Да, връзка. Бойко, ето заповядай. Снима ли в момента? Да. Виждаш ли ме? Айде, братле, идвай! Айде, бе, Юлия! Ти види се къде не остава. Там някъде ти не служа. Взими там някакви. Не ли да подобри? Аре, бе, брат! Ланко! Айде! Та, ние надухме куката. Айде, бе! Роки! Само го притеснявате човека. Това е подаръка, да видиш тенис. Гледай, това ти е първото подаръче. Едно бялче, Това е прелюдия към другото което подарък. си го носиш, да си го пустил, където пожелаеш. Може вкъщи, може на друго място. Супер. Може да завиваш. А може и в първия подарък. Има космичета, те също са за Те си спомен. от мен, няма въпрос. Добре. Айде, Теди. Благодаря ти много. Братле, може го пустиваш и във втория подарък. Много е мекичко. Да. За подарък искам малко напрежение. Та-да-та-та. Боби трябва да се свърне. Боби ще го Аз напрежение разбирам, като слушам Марша на империята. И се влиза на А може и музиката от петък 13 часа също става. Вече си ти. Айде, братле. Айде да не се обясняваш. Нарочно е синя, за да ни я сбъркат с откраднатата на Митака оранжева. Трябва да ти служи, когато си сред природата. Юли, не се пресня, ако отидем на Говедарци, може да си опънеш през станцията и да си джиткаш вътре. Това е твоята любовна квартира. Подарък, благодаря на всички. Влиза повече от един човек, нали? Много е добре. Супер. Колко влизат? Трима. Значи 6. Значи по нашите мерки 6. Ако сме един върху друг, 9. Сега вече идва Митко подаръка на Петя. Супер, благодаря много. Може го разпънеш. Да, все пак не казахме, че това е тук от... Трябва да почна да се уча как се разпъва. Аз ще ти... Имам малко Познание, имаш много добре. знания, да. Така, това от тях всичките. Това е от нас с Петя Върто. С много любов за тебе. Петя трябва да те фащам на снимка. Да си жив и здрав. Разгледай какво е кръстиш. Виж каква песен звучи. Ето от Петя се обяснява. Това е, понеже не си любител на майка Тереза. Да ти е настолно, че ти във вечер, да го препрочиташ. Има пожелания, от Петя са написани. Някакви ваши което са си си... построил с дългогодишна работа, Така. може да бъде разрушено за една нощ, въпреки това продължава. Така. Ти като не работиш, няма да строиш. Така, Но това е първото нещо, на което отворих. Значи и работата чака. Ето, Смековица, как се казва. така. Добре. Пени ме няма ли? Това. Имам и трима да го фащам. Това ти е, обаче виж каква е, от всекъде с различно нарисувано от нас. Супер. Така, има и с 10, 15, 20, ще ви напомня колко са. Това се служишка вътре, си го палиш. Да, и тук вече до вечера мога да го тестваш. Мога да го запалим до вечера това. Така, да, това направя. Супер. Да, Да върна това вътре. чакай, това изкарай. И моте. Сам. Чакай се, чакай. Чакай да види, защото ще го щупиш. Не бе, Вади нагоре. Борбата продължава. вади на главата, безмилостна жестока. И това, Юли, това си го изпиеш сам. Това е направено. Това е с много любов за тебе. С восък. Не те какво има вътре. Ще види той, ще разбере. Студи Пърстута. го обаче при това и си не снимаш. Така, фенера може сега го запалиш. Това са всички вътре. Да, това Дай фенера до вечера да го запалим, то сега няма да е... Палиме до Те са вечера. любовни за всички. Палатката, бе, човек. Пред палатка. Да те снимам. Сещи са палатка, опани, свещички. Хората И това правят, ще сгряване. снимам. Давай. Вакуумирано може да се щупи някъде. Това е шумеско, защото не си вижда така от тях. Не съм. Едни по-малки съм виждал от 250 мл. Ама не с толкова дълго гърло. Оне с 330. Да, не? Не, Да, 230 бе. 250 имаше и такива. Теди, махни косата, че не се вижда каква си на Боби. Това ти е за колекцията. Така. А това е лично пакетирано от теб. Да. Супер. С много любов е това. Палатката. Идеално. А това Вие ми се нямате случва ли да такива ти е червени, бе? романтично да ти е. Не, имаме само тези. Само тези ли? Защото съм ги виждал. От Икея специално. На Икея някоя работи за снимка. вас. Икея работи. Ара пием по ракията се видял. Айде, чак ти пика една чаша вече, бе. Какво ти харесал, какво ти харесал? Айде, братле. Това е ситуацията.
Идеално, идеално. Това Да, Юляне, публикувано във коя фейта. ракия са? Няма лошо. Да, е Не, твърдата. аз съм добре. Добре съм. Дай само да се снима и тебе, че ти. Добре съм. Мене ми се чува гласа, малко е педалски на камера. След това е двуслойна, не знам си каква палатка с екстри. Не е от най-скъпите, но от най-надежните. Тоест, и надуваема кукла става вътре. И е синя, ще се различава. И да добавя кукло става вътре. Бойко. Мисля да взема на надувана кукла, нямаш. Тя, извинявай. Дай ми бутилката. Чакай, ей, виж, бързия. Така вода се вижда, да? Аз съм виждала, бързия. защото Джо съм бързия. минала през бързия до Даковица. Ти обичаш, ти имаш повод. Е, тайната чашка. Да бе? Дайте, Дай ми дай да ти снимаме тебе, Бог. Добре съм си аз. Оператора. Иска. Аз съм smooth operator. Чакай, кажи. Усмивка. Аз вече го снимах в Бойко с апарат. Това ще му новата Фейсбук Тя профил. по-хубаво, тази снимка. Трябва да изпратя на Никол, защото тя Никол е оператор на... И ще прош, много хубаво. Николетка е оператор на своя профил. Боби, може това? Сбира и става Радлер. И става истински Радлер. Че почвам да сериозно. Юляна вече, знаете я бир. Не е това истински Радлер. Истински Радлер го прави Юлиан. Лимонов сос с Ариана. Ако ще го могил казваш да взимам една камерата. Дайте... Ще се чукаме ли, ще дигаме ли на здравица? Айде, вече всички прави, то се е видяло. И чакаме и Юляне. Думи. Айде. Приветствани. Айде. Добре заварили. Добре дошли. На здраве. Далече сте Това ми. е. На здраве. Кратко и ясно. Добре дошли, на здраве. На здраве. Петя. Чичо Киро. Бойко на здраве. На здраве. Здраве. Виж, хората как правят. А защо Виж, да, ти лако ма да пиеш на мента. Ма нека си пие мента, бе. Добре. Тая е домашна парцуса, много добра. Благодаря много на всички вас. Айде. пробвайте ме? Ама има голема разлика, бе. Оная купашката и тя е вкусна, ама не мога да се сравнява с тази, бе, мамо. Не може бе, как? Как се спира сега тази система? Дай, аз нямам, дай още малко. Тая примерно, да се стои там. Аз няма да ям сега. Просто да. Абе, ти обичаш ли това? Другото е полезно за белите дробове. За белите? Да. Вредно за хемороидите. Отпушват ракта отзад. Раздвижват. Да с хемороиди обаче не е желателно. Щипи. Дареш ми Юля, ако искаш. Мали. Чушките са това. Ракия с лют. Мали. Юли, ракия с лют. Обичаш ли ти, а? На митница да се е та. Надявам се да ви харесат салатите на Чичо Киро. Ми так я дай лютото насам. Аз предлагам да направим фирма, салатите на Чичо Киро, какво ще кажеш? Идеално е. Така. Да, за първи път ще има бъркани картофи с вода и сол. Е, Петя, не ти ли го пива? Тя каза, че така ги прави. За кое? Не, никой не ги... Нали веднъж ги намачка и ти кажеш, този ги направя на пюре. Това ли съм казал? Да, и после ги Ама рязахме. много по-вкусно е. Значи може. Картофа на мачка е много по-вкусно. И си отваря вкусовите качества. Абе, що не взехте една лъжица за тази картофа? Дали някой още... Ето къде ми отделят. Юли? Да. Чакай, точка. И тази вилица май трябва да е на някой. Те на земята ли гният? Ама кажи ти. Петя! Ти береш ли ги бе? Яш ги направо с листата. На митницата. После всичко излиза отзад. Той излиза и хемороида ще изтръгнете. Ти ако тръгнеш да ми белиш чушките, то няма остане нищо от чушката. Как? Това е люспа. На земята? Аз се обичам. Любе, И аз. като ядеш сурова, не я бе. Да, ама сега като имам шанса. Не, митницата трябва да се мисли за нея. Ти си се объркал нещо. Утре във влака не ми се брат изпълнение. Там няма. Вече ако е това вас, което пътувахме, Те са такива, то няма други. разбираемо, че няма да се прати изпълнение. Не, ако тръгне надзор, ще трябва да измисля начин. Ако е заключено. Бойко, вземи лъжицата. Така. По-добре се сипи. Я дайте някаква мръвка, бе. Ей ги там са. Моята вилица къде е чезна? Ето я от лявата страна. Ами ми избери някой изпечен. Не, тя беше Мечани такава. тази салатка с зелето само. Да сложа малко. Ади, избери ми някой изпечено. Аз ям с една такава. Може да си я взела. Си я държа, така си я гризка. Защото шлюпката. Избери ми една изпечена. А, никаква митница, аз нали знаеш никога И не аз правя. искам една. Една изпечена. Много изгорела, да.
тук ще ги събирам. И каши едва да Дайте първо за тези една по-малко изпечена. Тя, нали? Кой искаш скъпче? Да не е много изпечена. И я тук избери си, която искаш. Скъпче за да бъде. Е, тази може би. Точно не остана за бълби. Избегай ми ти. Ето това е. Сега ще бъде тази, другата. Да, има чушки вътре, виж как. Ние това не мога. Чушки, екстра. Това не мога да изядем. Вече след като Цял ще купихме можеш да изядеш. и си казахме на здраве, Така, мога да дигна един тост. така, хубаво, салфетки няма. И да кажа. Детници. Не, няма гледам тук, ще гледам към всички. Ти ще ме снимаш? Ти ще ме снимаш, но аз ще гледам към всички. Сега, един турист отива на екскурзия в Исландия. Отива на езерото, Лох Нес, иска да види чудовището. Застанал на езерото и гледа някакъв рибар. И го пита: извиняйте, чудовището кога се появява? И рибарят дига така рамене малко незнайно, така и се очудва. И вика ми: не знам, някой казва, че се появява след третата, четвъртата чаша. Ами, да пием за това да видим чудовището по-скоро. Ще го видим. Айде, това беше култо. Това вече беше интересно. Се чуе речето. Да. Айде. Здраве. Айде, майка. Юри, дехме си. Айде. Здраве. Здраве. Чухнахме се, ама що викаш втори път? Екстра. Много те е търкия. Откъде е? Край Реги. Плевенска? Пробай път. Оле. Пие се, да, екстра. Ръкиката е Екстра, супер. екстра. Колко пари литра? 8. Не мога така да чуеш. Пробваме една ладничка. Усеща, че цяла май няма да му изям. Ще си разделим една. Аз не напивам също цяло. И ще една, след това втора, ако се наложи. Сеща се. Няма да се. Те си бая големи между другото. Арабията Така екстра. че си Аз се знам, той е по-прегоряла. Аз така искам.